На 28 януари тази година в Моторел, Испания, Сеат показа четвъртото поколение на модела Леон. След конвенционалните версии, испанската предвратка, която беше наречена от своите създатели почти самостоятелен продукт, се здоби и с хибридна. Днес на фокус е Сеат Леон е хибрид. Дизайнът на екстериора е красив и емоционален, с агресивна предна част. Светодиодните фарове са с черти като поглед на хищник. Шестоъгълната решетка пред радиатора е на клетки. Предната броня е релефна. Силуетът е динамичен, с дълъг и снижаващ се преден капак, сложни странични панели и спускащ се назад покрив. Изящно изработената задна част има красиви светодиодни стоп светлини, свързани с светеща лента и изпъкнала броня с вградени трапециовидни накрайници на изпускателната система. Като типичен представител на компактния сегмент, Seat Leon e-Hybrid е дълъг 4368 мм, широк 1800 мм и висок 1456 мм. Между осието е 2686 мм. Диаметърът на завой е 11,2 метра. Резервоара побира 40 литра, а багажникът е с обем от 270 до 1191 литър. Собствената маса на автомобила е 1539 кг. Гумите са 17 солове с размери 225 на 45. Окачването е независимо, Макферсън отпред и многоточково отзад. Като опция се предлага монтиране на адаптивно окачване DCC. Кормилното управление е с електромеханичен сервосилвател. Спирачната система е с дискови спирачки, като предните с диаметър 288 мм са вентилирани, а задните 272 мм са плътни. Интериорът на Seat Leon e-Hybrid е модерен и функционален. Предните седалки са ергономични с плътен пълнеж, с ясно изразени странични опори и широк диапазон на регулиране. Трилъчевият мултифункционален волан е дебел с удобен захват, скосен в долната си част. Зад него има 10,25-инчов цветен дигитален екран, изпълняващ ролята на табло с уреди. На централната конзола има 10-инчов сензорен дисплей за информационно-развлекателната система, от който може да се управляват голяма част от функциите и системите. Аераторите по таблото и под дисплея са с шестоъгълна форма. На продължението на централната конзола има място и изводи за зареждане на мобилен телефон, бутон за стартиране на двигателя, малък джойстик за управляване на трансмисията и бутони за ръчната спирачка и за заключване на вратите. Отзад има обща седалка за трима човека с широк сгъваем подлакътник, чиято облегалка може да се сгъва в съотношение 60 към 40. Seat Leon e-Hybrid има хибриден агрегат, съставен от 1,4 литров бензинов TSI двигател с максимална мощност 150 конски сили и 250 Нм максимален въртящ момент и електромотор 330 Нм максимален въртящ момент. Общата мощност на агрегата е 204 конски сили. Скоростната кутия е 6 степенна с два съединителя DSG, задвижването става на предния мост.
Блокът с литиево-йонни акумулаторни батерии с капацитет 13 кВт часа осигурява автономия от 64 км в идеални условия. Времето за зареждане от обикновената електрическа мрежа е 3 часа и половина, а при използване на бърза зарядна станция 80% от капацитета може да бъде възстановен за около 35 минути.